Специализираният наказателен съд ще заседава по жалба на отстранената от поста кмет на столичния район Младост Десислава Иванчева. Тя обжалва мярката си за неотклонение и настоява да бъде освободена от ареста по здравословни причини. Преди седмица специализираният съд остави Иванчева в ареста заради тежестта на повдигнатото й обвинение, а именно искане и получаване на подкуп в особено големи размери. Причината мярката за неотклонение отново да бъде разглеждана е, че Иванчева е предоставила епикризи за различни заболявания. Тя заявява, че възнамерява да проведе инвитро процедури и затова настоява за по-лека мярка за неотклонение. Припомняме, че на 17 април Иванчева беше арестувана по-късно на булевард Василевски в центъра на София. В колата й бяха открити 70 000 евро, които тя взела като подкуп, твърди обвинението.